Здрасти хора, с вас е Капибара Нова. Това е най-лошото нещо, което съм казал. Днес с вас, аз Капибара, ще правим тиърмейкър на Наруто герой. Аз съм голям почитател на Наруто. Това е Кагето, което му замрази. Не е Казе Кагето, но е много силен, много бърз. Но Цунаде е по-силна от него във физически план. Наруто е по-бърз от него, тъй че все пак. След това имаме Анко. Не е особено силна, но не бих я сложил на траш. Тя е била ученичка на Урачимаро, тъй че все пак. След това имаме синът на третия Хокаге. Сарутоби Асума. Той е много силен. Би го сложил десент. За малко той умря от Хидан. Май и Хидан той щеше да убие Хидан, но май Какозо нещо направи. Така че не умря. Сега Чоджи. Чоджи без хапчетата е много слаб. Бая слаб. Но дали е траш? Не бих казал. Не, макар че като виждам героите е траш. Сега е героят, който много мразя, това е Данзо. Но колкото и да го мразя, е доста силен. Не е силен физически, ама е манипулатор. Освен, че е манипулатор, той има много от очите на клана Учиха. Има на Шисуи Шарингана, който е адски силен. И да, след това имаме Дейдара. Дейдара като цяло не е много силен като Бори Акацки, но имайки предвид, че преби Казе Кагето Гара, който тук не го виждам само малкия Гара, е много силен, така че би го сложил, имайте предвид, че е по-силен от Каге. Така че би го сложил на десент. По-силен от Асума. Данзо също е по-силен от Асума. Фугако е бил начало на полицията. Така че бих сложил тук. Има Шаринган, ако не греша име, Мангьоко Шаринган. Така че е много силен. Някои биха казали, че Итачи и спойлер, да казвам ли кой? Да кажем и Тоби убиха, но Фугако като цяло се беше предал на Итачи с условието, че Итачи няма да убива брат си. Така че е силен е. След това имаме Гара. Той малкия Гара успя да бие сигурно вторият или първият най-силен шиноби от Коноха 12. Който не знае, Коноха 12 или 11 са всички участници в отборите с учители без Саске. Защото Саске е Сибишота от селото. След това имаме Хако. Хако много е силен, забравих как се казва, имаше нещо специално, което не всеки нинджа го има. Така че бих го сложил, много е силен, така че
Така че бих го сложил. Не, по-тъсно е все пак. Тоест, биеха се Забуза и Хаку срещу Наруто, Сакура, Какаши и Саске. И Хаку защити Забуза със себе си. Не мога да го сложа повече. Сигурен съм, че е по-силен от Танко и Гара, но не мога да го сложа повече по-горе. И сега имаме един от най-силните шинобита, Хаширама Сенджо. Той е твърде силен. Да, то няма човек, който да го е убил. По-точно може да има, но ние не знаем от какво е умрял. Има теории, че е умрял, като е защитавал своя отбор и е умрял от липса на храна и вода. Има и други теории, ама този видеоклип не е за теории. Имаме Хидан. Хидан е по мое мнение, вторият най-слаб от член на Акацки след Конан. Някой ще каже, ама той уби Асума, признавам, но Асума също щеше да убие Хидан, ако не беше Какус. Така че ги слагам така. Сега имаме Хината. Хината в първа част не е от най-полезните икономичета, но все пак имаше някакъв филър с някакви... няма значение, това е филър. Имаме третия Хокаге. Той би го сложил на легите. Имам предвид забравяй го как се казва. Преди това Каге. Но да, пред Дейдара, ама да. И всъщност, като се замисля, Данзо и Фугако, така, да. Третия Хокаге е много силен, но не е чак толкова. Сега се замислих, че някой може да каже, че се е бил с Тобирама и Хаширама в първа част, но това е много примитивна версия на Едо Тенсей, с сравнение на Кабото. Има само около 30% от неговата сила. Така че не може да сравняваме този Хаширама с онзи от първа част. Сега имаме Ино. Ино има много силни сили, т.е. може да се всили за кратко време в тялото на противника, някак си да сложи шурикен да падне и да изчезне. Но проблемът е, че ако не изчезне, тя ще има абсолютно това, което е направила на своя противник, ако не изчезне, ще се върне на нея. Тоест, ако вкара нож в корема, тя също ще има нож в корема. Така че не е особено силна. А пък и с Сакура, когато се биха в първа част, да, бяха наравно. Сега имаме Ирука сенсей. Ирука не е особено силен. Наруто би казал, че е по-силен от Ирука. Но не, даже ще сложа Гара по-силен от Ирука. Няма какво да си говорим. Сега имаме Итачи. Итачи би го сложил в Готия. Защото с неговото Сусамо има много силни артефакти, с които с меча си може да поглъща някои
тела, например Орочимаро го погълна, а пък с неговия щит, неговия меч се казваше Тоцука, а пък неговия щит беше огледалния щит и много силен щит, който ако не греша отразява атаката. Но има едно голямо но. И е голям генджицу майстор. Но има едно грамадно но. Той неговото състояние е много слабо, в такъв смисъл, че е болен. Да, бърз е, но е болен. И ако използва на един ден много пъти неговия Мангьоко Шаринган, може дълго време да не трябва да се използва Шаринган като цяло. И да, това го оставям преди Райкагето. Да, казваше се Райкагето, но след Хирозен. След това имаме Кабото. Така, Кабото, Орочимаро беше казал, че е на нивото на Какаши. Какаши би го сложил преди Фугако. Но да си признаем, не е колкото Какаши. Ето го и Какаши. Какаши вече май това е от първа част и затова и той не е особено силен. Но да си признаем и без да е от втора част, е много силен. Би се с Забуза и Хако. Срещу кой са би? Май е по-силен от Майтогай. Проблемът му, че не може да си изключва Шарингана и заради това чакрата му е много малко, но и с такова му са чакрата. Намалява му чакрата. Така че не е особено силен. Имаме Какузо. Какузо бихме казали, че не е особено силен, но има едно грамадно но. Той се е опитал да убие Хаширама и е оцелял. Това е грамадно постижение. След това има 5 сърца, май всички елементи, но е малко, не знам, глупав все едно. Какаши го килна, но е по-силно да я дара. И да, имаме Канкуру. Канкуру би го сложил не особено силен, но е силен, ако се бие срещу някой глупав герой. Имаме Киба. Киба е много силен там. Сега казвам, нали, с кавички. Много е силен, ама сериозно да с кучето прави някакви неща, ама сериозно да загуби от Наруто, който просто изпуска газ. Сериозно! Така че е под Хината. Гайс! След това имаме Килер Би. По някое време той беше най-силното джинчурики и е много силен с неговото опашато. А пък и биеше се срещу Саске и даже беше толкова непредсказуемо, даже за Шарингана на Саске, така че е много силен. Би го сложил след... Не, даже преди третия Хокаге. Имаме Кисаме. Кисаме, сега се опитвам да се сети. Сетих се. Майтогай, за да бие 30% клонинг на Кисаме, трябваше да използва или 6-та порта, или 7-та.
или 5, май 6-та или 7-та. Така че е голямо постижение. И бих го сложил така. Имаме след това Конан. Конан силно направи някакви глупости с хартията си, но все пак... Да, беше срещу Обито. Аз пък Обито срещу Тоби. Айде сега, Обито вече казах. Имаме... Не, даже няма да я мисля. Тя е била майстор на генджитото. Да, сега признавам, че в първа част това, където се биеше срещу Итачи, това е все едно да играеш няколко години в футбол и да ти падне някой от рода да трябва да играе срещу Меси или Роналдо. Тоест, айде сега да я сложим след Танко. След това имаме Мадара. Това е един от любимите ми герои. Затова и е адски силен. Той е почти на нивото на Хаширама. Хашираме. Хора, Хаширама. Във втора част, когато се възроди, е по-силен от пете кагета. Тъй, че смятайте. И да, като цяло е много силен. Сега имаме Мей. Това пак е каге. Опа. Тя е... имаше можеше да прави лава, което е, нали, много необичайно, като за шиноби. Много рядко срещано. Но все пак не е особено силно в сравнение даже с Цунане. Цунаде. Имаме Майтогай. Майтогай е адски силен. Даже той, ако... всъщност, знаете ли какво? Когато той отвори осмата порта, той беше адски силен, адски бърз, но все пак той след няколко минути умира. И там, ако не беше там Наруто или кой го спаси, той щеше да умре. Тъй, че това е като Байриан мода, ама все пак. Тоест, това е полезно, ако може да го прави някакъв слаб, някакъв шиноби, който не е важен, от рода на Курена, примерно. Но, тоест, ако го прави Каге, например, примерно третия Хокаге, не, даже Хашерам, ако го прави, това е много лоша такова. Ако се би, примерно, срещу Мадара. Това е както и да е. Не е особено хубаво. Имаме четвъртия Хокаге. Минато на Миказе. Няма какво да говорим. Той е готиер. Той е адски бърз. Адски! Ако не грешим, когато Мадара и Гай се биеха, той успя нещо да направи, да сложи между тях двамата и да избяга. А пак, ето този човек с осмата порта правеше нещо с време-пространството. Тоест, той е по-бърз сигурно от светлината. Но имаме предвид, някой ще каже, защо не го сложиш готиер? Защото той, след като направи 15 минути или колко, умира. Да. Той човек нещо направи, голямата му версия, ама това е друг въпрос. Имаме Нагато. Нагато е много силен, но макса, който мога да го сложа, е тук.
Защото да, много е силен, но да си признаем, примерно, трябва да се бие Нагато с неговите тела и Обито. Обито може просто да отиде при него, т.е. Конан не я броим, отива при него и примерно зад неговия стол и му вкарва кунай в тялото. И умира, т.е. даже неговите тела да са много силни, той като цяло самия не е особено силен, когато в тая версия. Следващи имаме Узумаки Наруто. Узумаки Наруто мога да го сложа ето тук. Ето тук. Много е силен, адски силен. Даже в първа част. Бие се срещу Забуза и Хако. Бие се срещу Неджи. Бие се срещу Киба. Бие се срещу Гара. Бие се срещу Саске. Саске, да, губи, ама все пак. Той Саске имаш Кърс Марк, ама Наруто пък има Курама. Така че, да. Неджи. Той е много силен, но всички генини след него имат нещо, което, нали, нещо от рода на Курама, Шаринган и такива неща, ама като цяло той пък има Бякуган, което също е нещо да. Имаме Обито. Хората, които са стигнали до първа част, може да не знаят кой е това човече. Но ще видите кой е това. Това човече ще видите кой е. Имаме Цучикагето. Цучикагето с неговата магика е много силен, но е старичък. Даже Хирозен не е толкова стар колко него. Той е живял 100 и няколко години, ако не греша. Май в Боруто го имаше. Така че, да. Оръчмаро. Оръчмаро трябва да имаме предвид, че Хирозен можеше да го убие. Но все го жали. А пък и това трябва да имаме предвид, че нали не е онзи Оръчмаро, който познаваме в първа част, а по-отпреди. Така че този Оръчмаро би го сложил ето тук. Така. Имаме Рок Ли. Ами Рок Ли е адски силен. Аз какво направя, бе? Как Неджи? Знаете ли какво? Не, той е тук, ама и Гара да е тук. Така. Ли. Той е много силен, адски силен, но проблемът му е, че не мисли. Тоест веднага си показва козовете, веднага ги използва. Което е голям минус за него. Имаме Сай. Сай е силен, но къде да го сложа? Би го сложил тоя Сай. Би го сложил и аз не знам. Би го сложил след Хако. След Хако, да. Имаме Сакура. Сакура в първа част буквално не прави нищичко. Тоест, да, там може нещо да защитава, бъра, ама слаба е, адски слаба. И не е по-силна от нея. Така че, да, силничка е. Имаме Сасори. Сасори би го сложил след Дейдара.
Тоест там неговите кукли нещо правят. Ама го бие Сакура и Чио. Тоест Чио окей, ама Сакура. Макар че не мога да кажем, че Сакура го е убила. Тоест, ако не беше Чио, Сакура щеше да умре. Чуле? Амаха. Има и Сасуке. Сасуке Учия. Сасуке Учия. Странно. Го слагам така. Даже, тей. Стои с неговия кръстмарк. Да, така. С неговия кръстмарк е много силен и побеждава Наруто, който беше с една опашка, две, колко? Някъде толкова. Би Наруто. Да, така че е доста силен. Имаме Шикамаро. Шикамаро не е единствения гений, който става Чунин, но все пак не би го нарекал силен, а умен. Даже ето така. Не. Така. Защото по-слаб е от Обито, защото да се признаем, Обито, да, може да е малко наивен или глупавичък, ама има Шаринган и има едно от най-добрите Мангьоко Шарингани. Тоест, да, имаме Шино. Шино е силен, там с боболечките нещо му правят с чакрата, но пак не е на нивото на Гара, Рокли, Неджи, Наруто или Саске. Така че не мога да го нарека силен. И сега идва героят, който заради него, където ще го сложа, може да ми кажете в коментарите нещо труда е. Глупак, как слагаш Шисуи след Хаширама, бе? Как? Лесно. Ако се бие Хаширама и Шисуи е адски бърз, отива пред Хаширама и му прави неговия Мангьоко Шаринган. И след това, нали, който не знае, неговия Мангьоко Шаринган може да накара човек в генджицу и да го кара да прави нещо, без да си мисли, и човека да си мисли, че това нещо той иска да го направи. Тоест, да, много е силен. Тоест, Хаширама е по-силен от Мадара и Шисуи може да отида пред Хаширама много бързо, да му покаже неговия Мангьоко Шаринган и да накара Хаширама да пребие Мадара или да. Така че е много силен. И кажете ми вашето мнение в коментарите. Няма абсолютно нищо против. Сега имаме Темари. Темари щеше да загуби от Шикамаро. Така че я слагам тук. Като цяло, да, там е да. Сега имаме Тентен. Сега не искам в коментарите нищо да ми казвате, че не съм прав за Тентен. Тентен, хора, Тентен! Разбирам да спорим за Кива, да кажем. Или даже за Ейно. Ама за Тентен да спорим, че не е тук. Друг път. Тубирама Сенджу, братът на Хаширама Сенджу, е адски силен. Но Наруто, баща му правят по-добре неговите техники от него самия. Така че ехо. Но той измисля
най-силната техника в целия... Не, може да не е най-силната, но една от най-силните техники в Наруто. И даже единственият начин, по който човек да може да накара друг човек да я спре, е ако има Шаринган, Мангьоку Шаринган. Това е... Да, смятайте. Цунаде. Сега като се сещам за кагетата, бих я сложил преди ето тук. Тук, да. Защото, да се признаем, ако Хокагетата, нали, ако говорихме за Хокагетата, тя е най-слабия Хокаге. Макар че вижте другите Хокагета. Тоя. А другите няма ги казвам, за да ни правя спойлери. Ямато. Ямато като цяло е много силен, но да, може да... Да, много е силен. Може да задържа Наруто с опашките, но бих го сложил тук. След това имаме Забуза Момочи. Пак е много силен, но губи от Какаши. Хора. Макар че Какаши не е слаб, но да. Все пак Какаши не е като Майтогай. Имаме Зецу. Зецу не е от най-силните герои, но не е и като Тен. Затова го слагам в Айревал. Имаме Джирая. Джирая е спорен. Ако броим оценителите, той би трябвало да е най-слабия. Но аз бих го сложил над Ямато. Сега ще ме питате защо. Ето защо. Да. Бях казал, че най-силен оценител. Ама защо го сложих след Оръчимаро? Оръчимаро тук е неговата по-млада версия. А пък тук Джирая е в малка част на Наруто. Някой ще ме пита, ами защо го слагаш преди Нагато? Защото Джирая, който е от втората част, умира от Нагато, който е от втората част. Така че как Джирая от втора част може да е по-слаб от Джирая от първа част? Мисля, че всичко е логично. И това са всичките герои, които подредих. Кажете ми вашето мнение в коментарите. И чао!